Здравейте, уважаеми зрители! Това е началото на 4-то февруарско издание на Фолклорна трапеза. Днешната ни среща ще посветим на празника Сирни заговезни, а причината – тази година Българската православна църква почита църковния празник Неделя Сиропусна на 26 февруари. Знаете, народното название на празника е Сирни заговезни. Всички сме го чували и с названието Прошка. И това наименование никак не е случайно. То идва от традицията в началото на Великия пост да се иска и дава прошка. Това означава да си помириш, да простиш, да обикнеш всички. Само така пречистен човек може да изживее поста истински. С какво още е свързан празника Сирни заговезни, кои са празничните ястия и какви са обичаите, гледайте в следващия един час в Фолклорна трапеза. Сега стартираме с игри на филек. Това са танцови стъпки и движения, които се изпълняват по време на великденските пости, когато по правило не се играе с включено хоро. Thank you.
Неделя Сиропусна е подвижен празник. Отбелязва се 7 седмици преди Христовото възкресение. Този последен ден преди Великия пост е известен и като Неделя на всеопрощението. Защото да простиш и да ти бъде простено, ето това е пътят към истинското разбиране, истинското сближаване и чистата любов. В това е и смисъла на Сирнизаговезни, наричан от народа ни още Прошка. Ето защо този празник има толкова важно място в празничния ни календар. И ние продължаваме с празнично настроение. Много интересен обичай от Сирнизаговезни е паленето на огньове. С тази задача се заемат ергените. През цялата сирна седмица те събират клони и царевична шума. Всяка махала гласи свой огън. В самата празнична вечер огньовете се запалват и започва прескачането за здраве. В различните области огньовете се наричат различно – оратници, сирници, олелии. Докато те горят и осветяват селото, на Мегдана се стичат всички за последното смесено хоро преди Великден. Танцът трябва да е буен и скуклив, за да пораснат високо посевите.
Според официалния църковен канон, Великденският пост продължава 7 седмици. Цялата първа седмица на поста народът ни нарича сирница, сирни поклади, прошка. Разрешава се консумацията на масло, риба и яйца. С масло се заговява една седмица по-рано, на местни заговезни. В празничния календар храната има особено значение. Тя отразява човешкия стремеж към добър живот, хармония и съвършенство. Храната е един от главните знаци, символи на всеки празник, затова често тя е в основата на ритуалите. Храненето не е само необходимост, то е и причастие. От тук идва и култът към хляба. Хлябът се олицетворява с тялото на Христос. Постът изисква умереност при консумацията на постна храна и пълно въздържание от храни с животински произход. Смисълът е да се укрепят духовните сили, да се постигне смирение и прозрение. Не случайно началото на Великия пост е свързано с искането и даването на прошка. Това означава да се помириш, да простиш и да обикнеш всички. Само така пречистен човек може да живее истински поста. На сирни заговезни по-младите обикалят къщите на по-стари роднини и близки, свекър, свекърва, тъст и тъща, кумове. Искат прошка и целуват ръка на домакините. Богото, дорко мари, ще подете ли, ще подете ли на панагир, ще подете ли мари на панагир, на панагир, на гостепсия. Ако подете мари на панагир, там много много здраве мари да му носите на батко Георги Праматарина. Той нека дойде мари да ме поиска, ко ме поиска, я ще го взема. Че той е Георги мари баш гюстерли, баш гюстерли, мари та фралаците, та фралаците, гюстелаците. Когато пода мари на панагире, кой де ме види да ме запали, кой де ме види мари да ме запали, па душмане то да ми запали. Причистени след прошката, вечерта членовете на цялото семейство се нареждат около трапезата. Традиционните ястия на сирни заговезни са гозби от риба, баница със сирени яйца, мляко и бяла халва. С халвата, провесена на конец от тавана, се извършва ритуала хамкане. Който успее да захапе люлеещото се лакомство, ще бъде здрав през цялата година. На този мил семейен обред се радват най-вече децата, които от традициите, свързани с празнуването на сирни заговезни в Тутраканското старо село, се пазят и до днес. Предстои да научим сега от интервюто, което екипът ни направи по време на фолклорния празник греяна ракия и зелева чорба от старовремската суфра, ежегодно провеждан в село Бабово. Здравейте, честит празник! Благодаря, благодаря, живи и здрави! Нека да се представите! Ами, ние сме от Старо село, община Тутракан, пенсионерски клуб Доброжанка. Как се казвате вие? Аз се казвам Мария Христова. От вас очаквам да представите трапезата, която сте подготвили тук. Ами, за днескашната фолклорна магия в село Бабово, на зелевата чорба и греената ракия, сме приготвили обичая заговезни, традиционен за
взимането на прошка, за посрещането на кумови, на младите ни семейства и специално традиционното за Старо село е копата, която се пали вечерта на Заговезни за прогонване на злите духови и традиционния наш кукер, пак за Старо село. А трапезата е, вече нали заговяваме, идват великденските пости, е баница, кокошка, сланинката и това е. Питката, обредните ни хлябови са винаги задължителни по празниците. Изпълнявате ли обичая хамкане? Да, изпълняваме го. Ето да, сме завързали и при нас винаги е било с халва, нали някъде с яйце. Това е. Това е. И ще си пожелаем здрави до другата година. За кой път участвате тук? Ами ние специално за първи път участваме. Стигнахме и до тази част на фолклорна трапеза, която предвидихме за една от характерните за сирни заговезни рецепти. Характерна, но в миналото, защото днес вече не се прави. Препоръчвам ви да видите следващото видео, в което главен герой е госпожа Евдокия Дилянова от град Бяла, Русенско. До мен е госпожа Евдокия Дилянова, която ще ни покаже една много интересна рецепта. Наречена е просто цветенца. Нали така? Да. Тие цветенца се правиха на празници, най-вече на заговезни, халвяното заговезни, когато хората ходяха и си вземаха прошка от целия род. Това е сирни заговезни. Сирни заговезни. Прошка се вземаха и понеже всеки си носеше бутилка с вино, мъжете, а жените целуваха ръце на по-възрастните, дори и на по-младите. И понеже всеки бърза да отиде от род на род, и няма с какво да ги почерпят. И моята майка правеше тия цветя. Почерпва ги и заминават. Мъжете си пиват от бутилката вино, а жените се вземаха от тия цветя, които сега вече не се правят. Много е интересно наистина да научим тази рецепта. Какви продукти включва тя? Продуктите трябва яйца, щипка сол, щипка хлебна сода и брашно, и водичка. Друго нищо не се слага, като тая рецепта се използва и за домашна ювка се прави със същото тесто и макарина, беленската макарина, която я прочита в цяла България. И мъчно се прави. Трудно се прави, тя е варена. В Бяла се правят много видови баници. Имаме къпана баница, имаме макарина, имаме много долагаш, ето едно време го правяха в пища. Аз нямам търпение наистина да видя как ще се получат тези цветя. Нека да започнете.
Започваме първо с яйцата, да разчупим яйцата. Три яйца. Какво количество яйца? Цветенца ще излезе от това тесто? Ами, няма да са малко. Сигурно ще има една тава, която да почерпи много хора с нея. Това е сода ли? Хлебна сода, слага се малко. И солчица. Се разбивайте яйцата. Колкото са яйцата, толкова си водичка се слага. Това тесто вероятно не се чака да втаса. Не. Това тесто се разточва като за макарината, листата. И се реже вече който каквито фигурка иска. Обикновено моята майка ги режеше на ромбоиди. И се пържи в много мазнина. Но то не поема мазнина много. Не са мазни. И това е много, особено децата, ние сме чакали, седяхме при майките си, докато се опържат. Тя докато опържи, последното първите се заминават. Много са вкусни. Аз дори правих преди няколко дена на моите деца и много ги хареса. И като защо не си ни правила до сега такива? То е като чипса. Само че са по-едри. Откъде идва името ви? Защо моето носите име, това име? Моето име, когато през Турската война баба ми се е раждала. И тогава са слагали се имена в селото, да няма такова име, защото като има две имена, едното се заминава. Като поверие това? Като поверие това. Умира второто дете в Бяла, е върлувала чума. Старата пуста Бяла се казва. Там са изсилили хората, защото е имало чума. Минават и ни парасета, върви река от пуста Бяла до сегашната Бяла. Къде се намирала пуста Бяла? Към гората. Даже още стоят някои на нашата къща, дето е била. На дядо ми. На какво разстояние от тук, за да ориентираме среда? На 5 километра. И слагам се вече така. Тогава са се намерили видяли са янтра, че има много вода и са се преселили всичките от Бяла и са избягали от чумата. И така, моя пра-пра дядо е дошъл от Балкана. Той се загубил прасетата и като са върнали им казал, че има много хубава вода по-надолу, защото тук не сме надолу от това, и се изселват всичките. И така приключва с чумата. След той Бяла, моята баба, когато се е раждала, била през Турско. И е било, в тях е било настанено посолството на руснаците през войната. И като се родила, тя и са чудили какво име да изложат. Чудят се какво няма в селото, че такова име да изложат. И от руснаците, един от началниците, които са били там, им казал, моята жена се казва Евдокия, искам да сложите името Евдокия. И те си помислили, че такова име няма в селото и са кръстили баба ми Евдокия. Оттам произхожда моето име е руско. И то даже и филм имаш такъв за нашите имена. Филма Евдокия. Много интересна история наистина. Да. И тогава вече са спряли да мрат децата им. И тъй се продължило. В рода си имаме Ирмия, Пирпия, такива имена, които в днешно време дори не съществуват. А дали са наследени тези имена на поколенията, по-новите има, да, поколения? Вече има доста евдокини. И в България дори. От другите имена по от другите особени имена няма, никой не ги слага вече. Ирмия. Кой ще сложи Ирмия или Пирпия? Дяко. И така в нашия род там привършиха тези имена с моите братовчетки. Сега след като замесихме това тесто, може да го разточим на два листа.
И ще видите как ще ги изрежем. Интересно е в бяла. Аз съм на 85 години. Да се живе здрава. Така че тия неща ги знам от моите родители. Ние сме от село, аз съм от село, земеделско семейство, които се занимават с стокуването, с земеделие. И днешно време? Днешно време вече сме чиновници. А кога Бяла става град? Ами преди 140 години. Вече Бяла е град. Ето така. Ще се разточим сега листа. С много брашно? С доста брашно се точи. Месеца почти твърдо тесто. Това е традиционно тесто, което се слага яйца и се прави не в пост. Младите булки са ги карали да точат, защото по-дебело тесто, да се учат на това тесто да точат. Листа вече е готов. Какво следва? Следва да го нарежем и да е готов за пържене. Нека да видим как ще го нарежете. Може да се нарежи на най-различни фигури. Загряваме олиото в колкото се може на високи градуси и всяко едно го пускаме, като слагаме много олио, за да може да се обръщат и да се пече от двете страни. Когато направим мехурчетата, те се казват вече, че става на цветенца. Нека да видим. Ето как ще ви покажем и как стават. Ето как се завиват, стават на мехурчета. И това са го правили нашите баби, майките ни са, които са предавали от поколение на поколение, което има вкуса и на чипса. Това са го правили на празници и най-вече, както казах, и на халвяното заговезне. Когато започват когато постите. Да. Но когато се разплачахме, майка ни правеше и през другите, макар че ние. И тъй, може да опитате, то ни пари вече. А може ли да направите и в друга форма, може, за да може, видим може, как да се получава? Най-различни форми може да се направи. Например, ти може да го срежем на по-малки парченца, като му направим една дупчица в средата и то ще се закъдри. И го превием някак си. Ще се възползвам от поканата да опитам тези цветенца. Да, опитайте ги. Харесват ли? Много е вкусно. И наистина имат вкуса на чипс. Да. Видяхте, уважаеми зрители, как от тези изрезки от тесто се получиха тези цветенца. Уверявам ви, че вкусът им е наистина много добър и се заслужава да ги приготвите вкъщи. Бъдете готови сега да си запишете рецептата. Цветенца. Необходими продукти. Брашно. Около 1,5 кг. Яйца. 3 броя. Сол. 1 щипка. Сода – 1 щипка. Вода – 1 чайна чаша. Олио – около 100 мл за пържене. Thank you.
Хилбън, Марта Къси в Хилбън. Thank you.
Велико Търново, градът на царете и славната българска история. Заповядайте в старопрестолния Търнов град и станете част от Старопланински събор Балканфолк. Престижният фолклорен форум ще се проведе от 11 до 15 май 2023 година, едновременно с Българският национален шампионат по фолклор Еврофолк и 8-та световна купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте и нека заедно да издигнем мост между поколенията и нациите. Защото зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Петнайстото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк очаква своите участници от всички краища на Стария континент. Шампионатът ще се проведе от 28 юни до 2 юли 2023 година в едни от най-красивите селища на Българското Черноморие. Несебър, Поморие, курортен комплекс Слънчев бряг. Заповядайте! Спечелете престижни отличия и телевизионна популярност. Станете последователи на Орфеевият завет за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. И през 2023 година световният шампионат по фолклор World Folk ще добави нова страница в летописите на световното фолклорно изкуство. 13-то издание на Международната фолклорна надпревара ще се проведе от 22 до 27 август в българските черноморски селища Несебър, Поморие, Слънчев бряг. Изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от цял свят ще се превърнат в посланници на мира в планетарен мащаб. Заповядайте! Продължавам с разказа си за сирни заговесни. Настроението предстои да се повиши, защото е време в предаването ни да се включат и кукерите. Ще ви срещнем с самодейците от село Добрина, община Провадия. Тяхната фолклорна група се нарича Камилари и представя Народно читалище Васил Левски 1901. Съставът е носител на гран-при от участието си в Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черноморе, проведен през 2022 година в град Китен. Следват интервю и народни обичаи Камилари. Вижте всичко! Ще ви помоля за начало да се представите. Димитричка Дичева, секретар съм на читалището и ръководител на група Камилари. Аз съм Петранка Добрева, бивш секретар на читалището. И сега председател на читалището Васил Левски, село Добрина. Разкажете ни първо за обичая, който представихте на сцената. Обичаят Камилари е пренесен от Мала Азия. Започва да се играе на Добринска сцена след основаване на читалището 1901 година. И до ден днешен продължава да се играе. И това е Аджи Бабата, който е главният ръководител на групата. Идва от Малазия със своята група и търси място да пренощува някъде. Намират место, но в това време булката бива открадната, а това е олицетворението на камиларите, които не могат без нея, защото ще пресекне тяхното участие, след като няма поколения. И затова връщат си булката обратно, а бива наказан крадецът, който е откраднал булката. И са основните обредни лица? Основните, това е Аджи Бабата, Арапина, булката, голямата Камила, стопаня на стопанката. Това са основните персонажи. Има Гари си има, което носи след като сурвакът, нали, армаганите. Това са основните персонажи. Всяка година си ходим из село, обикаляме си и си играем. Традицията ни е запазена от дълги години, значи аз 30 години съм работила в читалището. Не е преставало да се играе обичаят Камилари до ден днешен. А това продължава традицията. А от какво са изработени костюмите? Костюмите са изработени от овчи кожи. Естествени, да, с звънце, това им се
и маските по същия начин, всичко е овча кожа, естествено. Благодаря ви за това интервю. Споделете как се чувствахте в атмосферата на фестивала, какви впечатления имате? Ами просто много е добро организацията. Ние сме много щастливи, нали, за тая голяма награда. Чудесно е. И развълнувани от това, че просто бяхме така наградени. Благодаря ви. До нови срещи. Имайте хубаво фестивално лято. Успехи. Благодаря. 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 Чорбаджи. Добър вечер! Ние идваме много отдалеч, чак от Мала Азия. Ще се намери ли място да пренощуваме тук във вас с камилите? Ще се намери място и за вас, и за камилите. Има място. Бурвака е за здраве! Сурва, сурва година, весела година, пожил поздрав пак до година. Сурва, сурва година, весела година, пожил поздрав пак до година. Сега дарим на булката една пара за берекет, за здраве. А сега да ти извикам и камили да поиграят. За здраве, за берекет. Нека да поиграят за берекет. Ще умре. И какво ще я правим сега? Няма ли някой баба в селото да й бай? Абе имаше, ама тя скоро се спомена жената, Бог да я прости. И няма. Абе ти не можеш ли да й байш? Мога, ама ми трябва едно яйце. Булка, дай му едно яйце. Ми помага. И какво ще я правим сега?
Да вземем да я заколим, кош каиш. А как ще колим? Кошта е много скъпа. Ще я платя... Колко пари струва? 200 гроша. 200? Ето ти 200 гроша за коли. Добре. Няма страшно, Камили. По-хубава Камила ще вземем. По-млада. Тогава трябва да ми върнеш парите. Айде остави за здраве и за берекет на къщата. Добре, нека да и за берекет на... Булка, дари на камеларки и на... За здраве, за берекет. Ето така, шумно приключваме за днес. Надявам се, че сме успели да ви потопим в атмосферата на сирни заговезни. Завършвам с традиционния за празника израз. Простете и да ви е простено!
Thank you.